Здравейте, дримари! Днес решихме да направим за вас едно видео, което отдавна много ми се искаше да направим, но все не откривахме това, което ни трябва, а именно предизвикателството Bean Boozled. В Имедио за около 6 и нещо 7 лева. В Дамол точно. Те ги взех от Дамол, предполагам, че ги има във всичките медии. Така че най-после може да направим предизвикателство. За тези от вас, които не знаят, Bean Boozled са желирани бомбони на фирмата Jelly Belly, които освен нормални вкусове на плодове, имат вкусове, които са доста нетипични, като развалено яйце, миризливи чорапи, супол, бебешки кърпи, прясно косена трева, паста за зъби, повръщано и кучешка храна. Вътре би трябвало да има от всеки бомбон, от всеки цвят по 2 бомбона, като единия е с приятния вкус и единия е с неприятния. Май не е задължително да има неприятен. Мислиш ли? Така. Колко са много. Ето така изглеждат бомбонките, не знам вие дали ги виждате. Айде да ни замина. Така. Това е сайт на Jelly Belly, може да откриете ето това приложение, не знам дали го виждате. Всъщност към голямата кутия на Jelly Belly има ето такава, как се казва, колело на късмета. Колело, ма защо на късмета? Значи колело на безкъсметните. В случая ние не разполагаме с такова, затова според това какъв цвят ни показва стрелката, такъв цвят бомбонка ще изядем. И се надявам на Боби да се паднат всички гадни, а на мен хубавите. Виждала съм клипове, в които хората са почти на път да повърнат след някои вкусовете, дано при нас да няма такъв случай. И така, ето завъртаме. Няма нищо, което... Ако го лапнеш... Няма, айде. Добре. Така, завъртаме. И ни се пада... Видеоклип. Супол или сочна круша? Ни се пада видеоклип. Супол или сочна круша, кой цвят е? Зелено. Значи да вземем по един зелен бомбон. Не такъв. Този с трева. Мислиш ли? Да, трябва да е светло. Да. Светло-зелен с парченца трябва да. Те пък не се познават. Не го лапи преди мен сега. Къде е моят зелен? Ето там. Защо ги изкаря си? Изкаря още един зелен. Виж, че има по много повече от един. Най-много има просто за зъбите. Да, богато. Така. Ето така изглежда първият бомбон. Той е с вкус или на супол, или на сочна круша. Лапаме ли ги? Значи лапаш и почваш да дъвчеш бързо. Това ни е. Айде. Айде. Що? Така. Той при тебе е супола. При мен е крушата. Не мога да разбера какво е това. Солено ли? Не. При мен е крушата. Как разбираш, че е круша, че е супол? И няма вкус на круша. Я? Значи при мен е супола. Добре. Първи опит. Значи Но как ще кажеш, че това е супола? Що какво беше? И то е сладко. Отказваме се от въртенето на стрелката, много е бавно, ще ги ядем подред. Супола ли беше по теб? Странно, не мога да бързо. Така, следващите, които ми попаднаха в ръката, са 2 сини бомбона. Това са пастите за зъбите, за най-много. Така, синьото е... Паста за зъби или синя боровинка. Аз честно казвам нямам претенции, паста за зъби бих яла. Хайде. При мен е боровинката. Това паста за зъби е много гадно. Харесва ми как се развиват нещата. Човек, това не е никаква паста за зъби, това е някакво ментово тително нещо. Точно това е паста за зъби. Искаш ли да пробваме кафявото? Добре, съм чистила днес. Кучешка храна. Значи аз за сега имам и супол и паста за зъби, али стига сега и кучешка храна и изям. Така, взимаме кафевите бомбонки. Така. Кучешка храна или... Не, кучешка храна или шоколадов пудинг. Но пудинг да е при мен. Този път не. Трябва да задълчи пастата за зъби. Опа. Намаля ли кучешката храна? Манипулей така. Я чупи усти. Къде се усещаш още паста за зъби? Защо така смърди? Не знам защо, обаче е отвратително. А твоето е? Пудинг ли? Не знам. Не дъхни. Не знам, нищо не усещам. Сигурно е пудинга, я. И аз усещам още паста за зъби. Моето беше много гадно.
Да кажем, че е гадно. пудинга. Значи не е, що не е толкова гадно, значи е пудинга. Значи кучешката храна беше много странна. Да, има вкусна шоколад. Добре, с какво продължаваме? Пресени ги влиш по земята. Опитвам се. Искаш ли тия шарените? Не. Ще са шарените. Не. Чакай да видим само какво бяхте. Шарените са най-отвратителните. Ами по-добре сега Ще да ги ги гледаш там, като ги пише на кутията. Защото тук ги пише на български. Така. Така. Ето това е тути фрути или миризливи чорапи. Продължаваме с тути фрути или миризливи чорапи. Какъв вкус имат миризливите чорапи? Сега ще разбереш. Но ти да разбереш. Да, знам. Малканка. Тути фрути. Моите тути фрути. Тути фрути. Това е много яко. Тути фрути, добре. Така, продължаваме с зеленото. Това е трева да е и да не е, аз се ще видим. Така, лайм или окосена трева. Чета, ама ти чакай сега, ти дъвчеш ли види предните? Да, Аз не мога. Аз ги взема всичките. Чакай. Само кучката храна ми се опря до тук. Искаш ли да пробваш? Не. Тя много годно смали, като го водиш на всяка мришни. Да, между другото, много силно са ги ароматизирали. Аз не Ама очаквах. вкусно са толкова сени. Да, защото не си усетил някой много гадно. Също не. Така, Чакай. готов ли си? Лайм или окосена трева? Хайде. Лайм. Веднага се знае, че е лайм. Ти по-скоро тревица дойдеш, мисля. Лайма директно лежи на лимон, само като го задъпчеш още преди път. Ами... Това има вкусна трева, може би малко, обаче не е неприятно. Не. Аз предните две ги взел да не мисля, че ми бяха неприятни. Само първото беше странно. Суполата нещо. Ми трева беше, обаче беше окей. Кое не сме пробвали? Бялото. Бяло. Е такова по-жълтеникаво бяло. А има и друго ли? Да, че видим това какво е. Това е по-жълтениканите бели са фалшиви. Оле, развалено яйце или пукаки. О, не искам. Развалено. Чакай, дай вода. Ето. Не пий вода, дай вода. Готов ли си? Така, продължаваме с едно от най-големите изпитания за нас. Да, и купата насам. Развалено яйце или пуканки. Дано при мен се падат пуканките. Божество, не се познава по никакъв начин това. Айде. Дъвче. Нека стой да рече от мен. Аз имам нужда от нещо друго. Направо го изкарам през носа това. Като дишам. Махни се, моля ти се. Жълтите са развалени яйца. Две развалени яйца. Искаш ли да вземем по една паста за зъби? Това бялото е читаво. По-жълтите са, те се познават сигурно. Ма то бялото е друг вид. И друг вид ли има? Да. О, майко. Взимаме по едно синичко, което беше паста за зъби. Чакай, искам вода. Е, Си това колко е гадно. Това беше по-гадно до кучешката храна. Значи кучешката храна е доста приемлива. Да вземем по една паста за зъби. Заповядай. Чакай малко, това беше много гадно. Аз дължах явно по-малко. Аз виж, това е моето, аз се дължа. В момента, в който усетих само леко вкуса, направо го изплюх. Ти си го дълчал повече. Але стига пак паста за зъби. При мен пак е бородин. Аз ще го изплюя този път. Аз сме го пробвали. Повръщането ли? Не искам да го пробвам. Дай да го пробваме. Не, моля ти се, да. дай да го поставим за по-нататък, защото след това яйца ще ми дойде наистина повече. Добре, какво искаш да пробваме? Това е падна, какво беше? Това е Пудинг или кучешката храна, храна. тя е много гадно. Ами още по един пудинг. Защо пак на мен кучешка храна? И това беше много гадно. И яйцето беше по-гадно. Но, и това е много гадно. Някакси в Ма те момента, са в който някакви, почнеш... почват много да Да, миришат. в момента, в който го сдъвчеш и веднага почва да се едно да ти мириш в устата. Тази кучка тръгна е вкусна, умряла кучка храна. Да, я пробваме с едно зелено сега. Трева беше, нали? Или лайм. Вземи един лайм. Да отмине малко вкуса от кучка. Като има много зелени и много сини. Топът е лайм. Трева. Тя не е лоша. Ти вече почна да се лигавиш. Тя има вкусна трева, буквално. Да пробваме белите. Белите са кокос или
Бебешки пелени. Ще го преживеем. Какъв вкус има бебешките? Сега ще разбереш. Кокос. Разбрали? Нали питаш какъв вкус има? Има вкус на парфюм. Ю. А моето може да не е кокоса да са бебешки пелени, аз да ми харесват. Може. Не е Еми кокос. то едно такова като парфюм се едно слабно, много силно на парфюм. Не Добре. е кокос, значи са бебешки пелени. Какво не сме пробвали? Само повършното не сме го пробвали. Да, Е, може това. да също. Не е вкусна. Тия старите бомбони, дето оцелите от захар. Не, беше лошо. Не е Дай да пробваме повършното, моля Не, се. моля се, дай ти розовите, те го бяха. Розовите бяха тути фрути или нещо, какво беше? Чакай да погледна. Дето ние двамата бяхме с тути фрути. Да, аз бях тути фрути. То пише бе като бе. Тъпи тути фрути или миризливи чорапи? Айде. Дето ти видиш какви са чорапите, сега ще разбереш. Да, са при теб чорапи. Ти като си Е, стига, аз пробвах всички гадни. А яйцето? И аз го пробвах. Тути фрути. Така има тук за влизане. Не съм сигурна какво е. Моите тути фрути. Как не си сигурна тути фрути, дори има да се научи вкус. Питай още какъв вкус има от тези неща. Леко заблуждава, че е нещо сладко и следващия момент става много гадно. Са най-много и ни останаха да вземем по още едно. Много гадна тази паста зъби вече ми се повдига от нея. Аз така не съм пробвала паста за зъби. Аз сега ще пробваш. Пробва ли? Не. Пак паста за зъби. Пак някакво. Бяме да ми се пада паста за зъби, аз не знам. Няма как да не знаеш, паста за зъби не е пота ми е блъска на мента. Ами да пробваме пак с тия жълтеника. С яйцата? Да. Ма то какво беше другото, яйце или? Пуканки. Ами дай да се надявам, че тия А белите какво са? Белите са пелените. Айде дали. Мали стига, не искам повече това да го усещам. Развалено яйце или пуканки? Давай да се знае. Може да са пуканки този път. Защото взявахме двете за развалени яйца. Те кучих така, така беше, но виждам 3 там. Скучих храна. Готов ли се? Не искам да лапам това. Лапай. Искам. Моля ти се. Айде давай, бързо. Това не е нормално! Много е гадно. Сми вода. Съвсем леко ми се оттърка зъба в него. И сега имам вкус на развалено яйце в устата. Да. Дай пробваме повършеното. И пак ли това бялото с пелените? Айде, може да е Аз ги изядох. Пелените предния път. Пелени ли бяха? Ми нямаше го коси никакъв. Тъпи това е жълтеникъл, три аз ще го ти. Точно се е търкало Не, другите. не. Добре, ето вземи, ще го взема. Точно така. Айде още на яйце. Ами, не би трябвало да е яйце. Нали каза, че не. Айде. Не би трябвало да е яйце, да. Веднага пуска един дъх на развалено яйце. Отврат! Защо Това така? пак се пелени. Нас е пълно с калории само. Дай да пробваме това повръщано най-после да се приключват нещата. Така, след като пробвахме всички вкусове, остана само най-тежкия. И то е на повръщано или праскова. Да не повърна сега. Защото яйцето беше доста силно като вкус. Яйцето беше отвратно. Подозирам, че и повръщането са го направили доста силно като вкус. Давай, избери си сам. Ето аз избирам това. По-шареното. Оф, дано Защото повръщането рече е в повече на тебе. праскова. Айде, давай. Не искам да го дъвча това. Айде, давай. Праскова. Праскова сещам. Праскова. Ще го виждаш ли? То ме рижи на повреждано, като дишаш ме тъпи, бе. Такова среден вкус има. Ти ще ви вкуснаш какъв мирис има. Не. Но повреждано. Ела тук да знаеш, че те обичам. Ела. Ела. Аз ще взема моят мирис. Не, диши си го. Не искам аз повече нищо от тук.
Може да повръщане. Значи останаха ни още няколко с вкусна трева, с вкусна паста за зъби, с вкусна кучешка храна и с вкусна повръщана. Ние не искаме да ги пробваме повече. Ще ги оставим за гости. Стига толкова. Нали? Някой да ни дойде на гости, ще го почерпим. Заповядайте вкъщи, приятели, скъпи, мили. Дай да разкараме тази купа, защото много мирише. Купата, миризливата купа. О, стига! Още ли мирише? Аз вече не го усещам. Ма ти беше го сдъвкала. Ама аз не бях сигурна до последно какво е, защото не те удря веднага. Е така са го направили да заложат горе маства, да пусим вътре вече повършното. Дай се сбугваме. Това беше цялото видео. Надявам се да ви е било забавно, интересно. Ако искате вие да пробвате тези бомбонки, потърсете ги, вече ги има почти навсякъде в София. Поне за София сме сигурни. Мисля, че Мисля, че ги има в Инмедио. Стига си се е пазил. Трябва да ме приемаш така, каквото съм. Пригответе се за наистина интересно изживяване. И вкусове. Наистина са доста хубавите не са много хубави, има лоши са много лоши. Да, наистина. Много лоши. Искам да ти кажа, че между повръщането и яйцето е най-гадно от всичките. По-гадно, много гадно яйцето. Ужас. Нищо. Това е за днес. Надявам се да ви е харесало, да ви е било забавно. Ако искате да виждате още видеа, в които Боби участва, дайте палец нагоре и ми оставете коментар. Чао и до следващия път!